Никувайте, открийте си душата, вървете, където води ви звездата. И светлането небесни, ами не си изпели песента, отново се подмали на небето, а пастирите си казват: да вървим по-скоро в Вифлеем и да видим какво се е случило там, за което ни извещи Господ. Веднага тръгнали на път, като отваряли овцете да режат край огъня, Бог пази овцете и родилите жирове. Те пристигнали в града и намерили обора, където тяхната лежала младенец, а редом с него седели Мария и Йосиф. Почтително склонили глави пастирите пред тяхните. Поради побор, да, отговаряли пастирите, след благодарение на Бога. И ние трябва да благодарим на Бога за раждането на Исуса. Ние всички вършим лоши неща, а Исус дойде на земята, за да ни отпусти и да ни покаже правилно. Здравейте! Здравейте! Здравейте от детето си. Вие са възпиталка и лентата, защото аз влезах малко се поразходил, но изпянаха. Здравейте, аз Коле. Да, не съм ги висала, но мисля, че някъде съвсем. Добре, я малко да помисля. Може да ги извикам с магическото смеене. Хоп-хоп-хоп! Хоп-хоп-хоп! Защо избягахме там? Защото ми стана скучно и избягах. А какво това поеднотите? Това е аз деца с имена Анастас, Вероника, Димитър, Симеон и Тонка. Може ли? Ja. Браво! Чудесен! Много е красив. Сигурно ще го оценете в Шотландия. Това е много красиво нещо. А сега какво ще му пожелаем на нашите близки приятели? Да внимани врагата, да се говори. Весела Коледа и честита нова 2010 година! Хайде, Алка. Весели стихове, весели куплети, вятър шепне, неземни слова, черно-бяло сяда свети, на земята красива звезда. Аз се съпада. Сиящата уха, която се свързва с редица древни обичаи, с времето се превръща в символ на коледите на новогодишните празници. На Коледа се смята, че Христос идва на земята и носи със себе си частица от небесното царство и неговата красота. Затова елхата се украсява с ангелчета, с свещички, топки и сребристи гирлянди, като символ на отрупаното с плодове райско дърво. Присъствието на Коледната елха като неизменен символ по време на зимните празници има своя задолетна история. В древен Египет имало обичай домът да се украсява с палмови клонки през най-краткия ден от годината. Китайските древни жители на Юдея също имали подобни традиции. По време някакви снежни крила, шумоля и петя ти гърда.